У нас управляващите прочетоха доклада на Европейската комисия като положителен. Въпреки това от ГЕРБ и Реформаторския блок видяха слабите му места – неприемането на антикорупционния закон. Но припомниха, че той не е станал факт не по тяхна вина. Парламентът може да бъде поздравен за стратегията за съдебната реформа от януари месец 2015 година, избора на главен съдебен инспектор, конституционните промени, които бяха също факт, ще бъде основен приоритет в 44-тия парламент. Антикорупционното законодателство. Този доклад доказва, че усилията на дясноцентристското мнозинство доведоха до положителна оценка и за хода на съдебната реформа. Знам, че винаги може да се иска повече. Знам, че някои колеги сметнаха, че промените в Конституцията и последващите две промени в Закона на съдебната власт са недостатъчни. Но знам, че усилията в една такава посока трябва да бъдат последователни, категорични. Европейската комисия отчита напредъка в изпълнението на препоръките си към България, признаха от ДПС. По отношение на неизпълнените мерки, да, акцентът е върху сферата за борба с корупцията. Там, за съжаление, правителството на Бойко Борисов внесе един закон, който концептуално беше погрешен. И за това не можа да бъде прият. Единствено от БСП не видяха нищо позитивно в доклада, за което не били виновни техните правителства, това на ГЕРБ. Липсата на реална перспектива към днешна дата за премахване на механизма за сътрудничество и проверка е поредния неуспех и на това правителство на ГЕРБ, защото нашата обща задача, поне така беше поставена от това правителство в началото на неговото съществуване, беше този механизъм да отпадне към периода, в който България ще председателства Съвета на Европейския съюз. Всички обаче бяха категорични в едно. Влязат ли в следващия парламент, ще работят за отпадането на мониторинговия механизъм.